Ще разкажа накратко за някои от проблемите на 1.9 150 коня в Astra H и Zafira B. Това е последното нещо, с което се сблъсках преди няколко месеца, като съм подредил проблемите по цена на ремонта, като почваме от най-евтиния. Естествено, това е вакуумен резервоар, който се премахва. Естествено, ремонта струва само труд. Тук идеята е, че той е пластмасов и е монтиран там много ниско долу на блока на двигателя. Естествено, цялата температура от двигателя отива в него и през годините започват да се цепят, съответно се губи вакуум и автомобилът спира да върви. Дори има случаи с много малки пукнатини и дори не се записва никаква грешка и се започват лутания къде е проблема. Следващия проблем е маслен сепаратор. Този двигател е без вграден клапан в капака на клапаните. Съответно масленият сепаратор е отделна част, която се намира там отзад. И по-скоро го слагам в списка с консумативи, защото много малко хора обръщат внимание на масления сепаратор. Той е консуматив, който има живот. Съответно, когато се запуши, започва да излиза пушек, когато автомобилът работи. Ето от тези две тръбички, които се намират отгоре, започва страшен пушек. И от ауспуха и тук от двигателния отсек. Цената му беше около 150 евро. Не мисля, че е някакъв кой знае колко скъп ремонт, но е изключително гаден за извършване. Плюс това, към него има 3 тръби, които са спрени от производство. Аз се опитах да открия такива чисто нови, оригинални. Естествено, Aftermarket не се предлагат. Спрени от производство, обърнах целия свят. Няма нито една бройка. Последният ремонт и най-скъпият дросел клапа. Това е моята стара дроселова клапа, оригиналната. Магнети Марели. Тук се вижда ясно, че е перфектно почистена и отремонтирана, но проблемът при всички е един. Тук на тази ос има опръстен. Това е една цяла част, която веднъж разглобили се е по-вероятно повече да не става за монтаж. Тези уплътнители през годините се износват, съответно след като е монтирана в тази позиция, започват да пропускат масло и електрониката се пълни с масло. Заради това масло дефектира и самата дросел клапа. При мен случая беше преди 2 години. Карам по магистрала, изведнъж колата влиза в авариен режим и няма никаква мощност, при което пробвахме с почистване. Отворихме електрониката, почистихме и карах така 2 години без никакви проблеми, докато автомобилът не влезна трайно в авариен режим. Грешката отново беше за дросел клапа. Мога да ви кажа и номерата на грешките, които да търсите. И стигнах до извода, че трябва да я сменя с чисто нова. Чисто новата, естествено, има няколко варианта, но най-сигурният е Магнети Марели, както оригиналната, но Магнети Марели не се намира. Намира се Магнети Марели под марката Мецгер. На кутията пише Мецгер. Отваряте кутията и вътре на дросела пише Магнети Марели. Цената беше около 580 евро само за частта. Аз вече съм монтирал моята нова и вече около 6000 км. Нямам абсолютно никакви проблеми. Автомобилът промени изцяло поведението си. Стана много по-директен, което също дължа и на вакуумния резервоар. При гасене на двигателят вече не се разтрива цялата кола, т.е. плавното гасене работи коректно. Това са само част от проблемите на този двигател. Ако имате някакви проблеми, ще се радвам да отговоря на тях на лично съобщение.